И какво става, хора? Аз съм Мицо Кафето и днес играем една игра наречена Roblox. Тази игра е много готиничка. Вие сте това човече и имате едно меню. Дето имате различни игрички, мини игрички. Имате Hide and Seek, имате Skyward, имате доста игрички. Сега, тази игричка, където съм ви избрал е... Кажи го бе. Speedrun 4. И започваме. Завъртях малко игрички, да го видя какво е това. Какво представлява? И аз съм много зле на Speedrun. Ама, да. Ама се опитвам. Така. Малко е гадно на респаунна, защото е такъв... бавно се респаунвате. Това е малко гадно. И правя салта. Speedrun 4. Тази игра се тегли от Google Play, може би може и в App Store, не знам. Не! Тук се умирам. И така, да знаете, че се съпробвам всеки ден поне един клип да правя. Вече така ще ми е. Така ще опитвам. Когато един приятел от Плевен дойде на гости, Тетко Плей, като дойде на гости, мисля да направим Ice Bucket Challenge, аз и той. Яп! Yes! О! Yes! О, как съм добър. Не! О, ни квест. Това не знам. Как съм добър. Така, почваме. Малко е трудно. Пропуснах книжка. Стоп, трябваше да скоча, бе. Пустиня. Гизърда. Така. Уникално. И както виждате, аз пиша Скини и Цака. Мисля да си мене името обаче. И имате една опция да скипнете левела. Ето тук виждате. Знаете това тук да натискам. Имате опция да скипнете левела. Но вижте някакъв има проблем тук. Тази игра между другото е мултиплеер. Никой не е бот тук. Всички са хора. Иба! Не! Стига да е. Ама тази игричка доста си я бива. Но аз много я харесвам. И между другото някой път може да въртам една игричка мултиплеер с братовчет ми. Петито. Не! Стига да, човек! Няма скипвам левели. Бах ти речко и та бра. Ама няма скипвам левели. Не искам. Аз не искам скипва левели. Но това така не се скача, бе, трябваше да скоча там. Накрая. Не, искам между другото такова. Докъдето стигна, спирам епизода и да, спирам епизода там, до което стигна. Вие може да си изиграете. Става бичага. Опа. Yes. Тръгва насам. Сега насам. Това си го биваше. Какво направих? Виж как ръката сърча. Ще кажа, че някой ме е завлекал в водата. Стига, бе! Accept new friends. New friend приех. Упс. Ако вратата са врасне в... Ако вратата нещо са врасне, извинете, ама съм отворил вратата тук на терасата. И вратата в стаята ми само да се тресне. Да се надяваме, че не. И да, но може да играем и Are You Radar, или както се произнася тази игра, забравих Are You Radar или как беше. Айде, стига. Speedrun. Смътен кактус. Добре, ще напиша клипа Мразя кактуси. Махай се, бе, Гаспаранган. Сега го видим какво ще направи той.
Батуска тайфун. Ако ми кажа, ще падне. Спек. What the fuck? Какъв съм мазър? Въгна с скина. Уй, бе, абе, какво правиш, бе? Внимавай, бе, не дей така, бе. Ама защо го правиш, бе? Между другото, може така, ако направите и така, можете да гледате first person. Спром с first person да видя какво е. И определено трябва да играте на това с first person. Може така да увеличавате. Аз поне така да се пром увелича. Да го видя какво е. Упа. Упа, упа. Упа, упа. Япа. Не. Минаха 6 минути. Мога доста да увеличавам. Я, гледайте. Юрадър. Как се бе? Юрадър. Може би, не знам. Може и да бъде. Така се увеличава. Как сега се увеличил този гуничко е? Стига, маняк! Фу. Стига, брат. Стига. Някой ден стане трябва. Вижте го как ми се усмихва. Смихва се той. What the fuck? Не скипвай, не мога да сори хора, ама че го скипна. Да не мога да го скипна така ли. Трябва ми някакви рол доларчета. Ето, не знам как се почират. Yes. Скок! Yes. Сега тук. Так. Yes! Сега ще умра. Чао! Така, значи, ако не стане както трябва тая работа, да видя някаква рекламка. Странно. И ако сте разбрали от миналия или по-миналия клип, вече забравих, не знам. Вижте, там направих нещо като малко. То не точно томбо, бе, какво е? И аз не знам какво е. Къде се стрелях? Да напишете в коментарите на този или на който да е клип, какво се страми да нарисува, защото се му пита. Мразя както си. И вода, алергичен съм към вода и бодли. Стига. Защо точно трябва да съм на вода? Така. Тази квест книга май трябваше да взема, но ще имам 100 пъти да имам до тук, така че. Уп! Вау! Не! Так му се зарадвах. Поне не умря. Това не е важното. Стига съм се усмихвала, бе. Алергичен си към вода и както си ще гътнеш, а път ти тук ми се усмихваш и съм за малко да взема. За малко да взема. Опа.
Опа. Опа. Опа, опа, опа. Yes! Yeah! What the fuck? Оф. Този вика хаштаг. Аре, стига, Левел 11 с Last. Ами, окей, ама то хубаво ще е Last, ама аз съм на левел 3. Вие 11 ми говорите. Аре, стига, маняк. Добре, вижте, ако направя ето един много, много специфичен начин, ами ще го каза стана. Добре, хора, не знам това как се минава. Ако някой го е минавал, ако някой играе тази игра случайно и го е минавал, или се е изтеглил и го е минал, да ми каже как, защото аз просто го мина. О, не маняк. То начин не така трябва да се движи, май. Така. Уха! Вижте кожа. Сега ми казах, че си алергичен към кожа ли е? Към плат? Опа, не, твитъра ми. Или към плат, или каквото и да е там. Вау, ако се вижда така, обаче нищо няма. Опа, айде, обърни го. Така бе. Било лесно бе. Вау. Аз направо прескочих кой с книга. Опа. Yes. Yes, бе! Видяхте ли ме, къв съм добър. Сега ако се блъсна в някакъв кристал, пак ще умра, нали, алергичен съм и към минерали, така ли? Да разбера. Явно бе. Май не. Не знам. Виж. Ей! Не, това не е ей. О, добре, спрях се. Така, леко се спрях. Малко почивка, защото много ме заболях краката и трябваше да падна, за да се разпална, ако е си починал, нали бе, човек. Хупа. Окей, значи ако успея да го мина, ако не успея, не знам вече какво ще направя. Последен път се пром. Това беше още 3 пъти ще се пром. И това ще, наистина казвам ви, още 3 пъти се пром и това е. Защото това е доста. 11 левел. Аз съм на 4-ти, в 11 ми говорите. Още 2 пъти. Още 1 път. И това ще е последен път. Малко кратко ще е това видео, ама нищо. Надявам се клипът да ви е харесал. Айде.